краба. Не искам да убивам краба пред камерата. Ама нямам брадвичка, разбираш ли? А си от кошка. Нали, Мише? Чакай. Не лети! Ела тук, искам да заколя. Ела тук, съм гладна! Ела тук, бе. Вижи как е фокусираш тази кошка, тя бяга навсекъде. Чакай. Ела тебе ще те хвана. Не се да ви вика като миналия път. Чакай, аз не знам какво правя. За какво пиеш ти овцата, бе? Абе, защото съм гладна. Нямам ядене. Това не е овца, това прасе. Убих го. Здравей, прасенце. Оле. Виж го колко е сладко. Погали го. Ще го заколям. От 20-я път може би, да. Спаржо ще е трудно го заколиш. Ня, до сега го бих с нищо. Не знам къде ми е брат. Това не мога го щупим скоро. Моля ти се, знам, че ме обичаш, помогни ми. Нема никаква идея си нямам. Обикалям тука не. Хайде ми ще може да се кажи на телефона. Ти да си ръчка от телефона, лава. Лава, помагай. Ама... Та игра е изключително трудна. Знам! Се научи да играш и станеш много добра. Ама аз искам първо да оцелем си, намерим това. О, това тук какво беше медузката? Здравей, медуза! Виж, та медуза моля се убие. Такова октопос, там как го нарече. Виж, от тук минавах преди малко. Видели имаш температура? Леле, чак! Излизай! Миша, удавих се. Може се разболел. Къде съм? Къде съм, вика? Може се разболел от толкова походи от това Майнкрафт. Мише! А, не, чакай сега. Не, ма падна нищо. Как нищо? Теба. О, Мише! Онова гърмящото зеленото е там отсреща. Не искам ваше гръмне. Нищо не имам. Не знам къде ми е онова съндъчето. Ама онова си беше хубаво и си имаше хубави работи. И цветя имаше. Нали съм градинарка. Може да го проследим. Да го грабиш ли искаш? То плува! А там какво? Там какво ходи? Зомби! Вижте, ходи много бавно. Изключително бавно ходи. Ти, чай! Малко ме е страх да се обърна да погледна. Не, ще плуваме. Там има скелет! Вижте. Вниманието. Леле. Загадка. Не! Мише, пребих се като куче. Паднах от доста високо. Поне съм жива. Жива ли съм? Жива ли? Мише! Нещо стана! О, това гръмна покрай мене. Ей! Мише, това е яйце ли? Яйце ли имам? О, майко! Shine in a crowd, we never hesitate. Let us rise through the clouds. We got nothing to lose, I know the time is right. Let us light up the fuse.